Добре дошли, хора, в днешното ново видео на Brawl Stars. Камерата, защо ми изче? Тук е камерата. Да, вече ще снимам с фейскам. Добре. Да, стигнах до Silver 2. И сега ще се опитаме да стигнем Gold. Ето ранки. Така, цъкаме Ready. Добре. Аз ще цъкам с Едгар. Добре. Имаш добър отбор. Да, добър отбор имаме. Само да Имате Бери. Имаме, да. Обаче дали играчи заради не, защото другите не са си избрали герои. Джен граб. Избери Бери. Те вече не. Аре, аз да имам Едгара. Сигурно няма да съм. Добре, код с Hypercharge. Доста добре. Пак не. Ще играем. Добре. Мис Ювърк. Не мисля, че са нещо особено. Бъза япака. Обаче леко ми накъсва играта и това е проблем. Бери е най-новия герой. Добре. Тук двамата ги убих. Добре, сега ще убия Бибито. Ще умрете. Казвам ти, че този, който има най-много джемове, той ще умре пръв от вас. Добре, за момента не съм умирал, което е много хубаво. Имам 3 джема. Така че трябва да ги запазя. Тогава не се бори. Не, убиха ме. Добре. Само... Още един джем трябва. Още един джем има каундаун. Аз имам Hypercharge. Добре. Айде. Аре бе, Биби. Не, лагва много тежко. Майко, много зле накъсва. Айде, каундаун вече наистина. Добре, благодаря ти, че го избутка. Само да не умра. Добре, с това win. Win 6-2 съм аз. Мога ли аз да опитам? Може ли малко? Добре, хора, днешната ни цел е да достигнем Gold, като ни трябват още някъде към 6-7 победи. Brawl Ball. Добре, доста добре. Едгар тук. Аз просто Едгар не мога да спра да го игра. Той ми е първият 25 ранг, вторият ми е Бери. И на мен, той ми е на първо място. Добре, Шелин на 11 и Макс на 10. Много сме добре. Да. Обаче те са Шели, Едгар и Дайнамайк ми, те са опасни. Те са почти като вас, само че трябва да изберат и Макс. И Дайнамайк си е много досаден герой. Да, защото има супер много сила. Айде, Шели туч! Гол! Вкарахме гол. Много трудно наистина беше, обаче тези Шели има гаджет. Майко... Не,
Не, как му убиха. Защото скочи и той. Добре, тук шелито ги изтласка назад, обаче... О, добре, че бях защит, обаче тук щупи стената. Нищо. Може да си използваш супера. Бързо. Ой. Браво. О, не, за малко шелито да вкара гол. Давай, опа, давай, супер. Така. Сега ще си пусна хайперчарджа. Да, ти много като е. си пуснеш хайперчарджа, Ой, не, Едгар си го пусна, обаче вряд. как ще помогне хайперчарджа? Ами той те прави по-добър. Аз Шелито има супер с хайперчардж. нямам на шели хайперчарджа. Добре, аз ще се занимавам с този Едгар. Ой. Не, това е гол. Или пък не. Браво, бе. Бъде, Айде, хората, наш. които идват до самата мрежа, Мол. да вкарат гол и те седат и дори не я Мале този пускат. дай, май колко е... Така и баба ми може. Това ще го... Това Не. така го пропуснали. Ой, тук за малко Едгар. 20 Имаш секунди. още малко хайперчардж. С хайперчардж имаш хайперчардж. Да, ма нямам супер. Можех да си го пусна. Не, 12 секунди са ако... Добре, тази игра мисля, че ще я победим. Те имат 0, ние имаме една. Окей, това е победа. Сега това ще го направя нарочно. За да може да горе. Може аз да изиграя. Ма не искам. О, още една игра до Silver 3. Още малко изчисти и аз ще почна. Може ли аз да играя сега? Моля те след малко. След О, тази игра. не. Трябваше Бери. Ами аз него го избрах. А, Емелзи. Добре. това е добър отбор. Особено Мелди за Brawl Ball. Ел Примо, Едгариш. Може ли да се... Ми, трудно е. Ой. Аре бе. Добре. Ой, добре. Не, добре, много е зле. Ей, как оцеля тази шелясна. Сега поне ще умре, да. Мелди задашна. Мелди заказва аз. Казва се аз. Оу, Защо ме добре. Едгар умря, защото ми стъпи на сладолет. Добре, браво, Zero Boy. Майко. Ще ви вкара. Те са като цял отбор. Не, тук как умря. Ой, не е това. Дано още да ти се пазен супера. Едно на едно ли сте? Да. Запазен. Не 1-0. Значи те водят. Беше ти запазен. Изчакай малко да си дръпна камерата, че да се вижда и нашият резултат. Да. И това е точно една игра при Silver 3, тук загубих. Не, нищо в тази игра пак, ако я спечелим, ще станем Silver 3. И след това за гол ще играм и когато станем гол, ако това се случи, видеото ще свърши. Тук Едгар, Спайк, Скайпарчарч. Я искаме да... И Брок на 10, обаче няма нищо.
Брок е Гаджети топ. и Star Power. Знаеш ли, че Колт и Шели са гаджета? Да, знам. Едгар и тая с гъста каскаше. Знаеш ли, че Амбър и Кит са гаджета? Добре, браво. Брока ни точи сейф. Добре. Тук просто да го наспамя. Добре. Как се казва тая? Емс. Значи Едгар и Ем са гаджета също. Много си приличат. Майко. Добре. Битката, както аз му викам. Не можах да им набия сейф. Мале. Добре, щупихме им машинката. Браво, Брок. Тук за малко да умра. Да. Прави видео. Леле. YouTube видео. За Brawl Stars. Yes! Щупиха се. Айде е Silver 3. И след това събираш Точно за така. Gold. Сега трябва да събираш за Gold. Gold 1. Ranked Star Drop и Стоблинг. И нормално по принцип. Сега... Може ли аз да играя? Моля те. Обещани. Следващата игра. Така да е след като стана гол. Добре, нокаут. Едгар. Бо на 11. Браво, бота е много силен. А ти как ги правиш видеята така? Чрез едно приложение снимам. Добре, нита на 9, обаче има хубава качета. Само да не знам, че за мен не ме кефи лично. За мен е слаб. Добре, тук си пускам гаджета. Няма да мисля някой много опикера, защото на Лария Нори като му скочи и ще му стане тъжна работа. Добре, грифа даже няма. Ой. Yes! Взехме си първия рунд. Добре. Вече как лаги. Добре, аз качвам на Биби. Даже тук на двамата ще им скоча. Добре, тази игра win. Не, как умрях. Моля те, браво бе. Взехме си. Още малко остават голд. Само 4 победи. Добре. Така е малко тъмна камерата. Не знам хора. Добре, виждам се. За един граб Спайка мисля, че е добра опция. Даже доста. Щом ми е макснат. Спайк, Едгар и Мейси. Има Спайк год бе. Мейси, защото видях Лерайка, на който аз ако го взема, бих го ползвал с голямо удоволствие, обаче Спайк ми е бронз 3. Защото това с чорапките на крана, така да в началото на Brawl Pass е много готино. Добре,
пуска снайпера. Не можах да го оцеля. Майко, този ме е свързана. Не, как си даш набрал Едгар? Не. И тук като Едгар си знаех, че кемпи, обаче и мен спайка ме стреля. Не знам дали е с кървбал. Да, 100% също има хайпарчар. Аз нямам хайпарчар да ме спайк. Взем. Не? What? Да, това беше всичко. Мейси ни разби просто. Много лоша игра. Добре, баунци. Медгър си е много добре за баунци. Защото... Обаче бакснато и ще е много OP. Добре, пиано е би този... Не помня как кажеш този скин на Dynamite и... Кой беше тук? Леон. Няма си използвам гаджета от мен. Въпреки че щях да убия. Добре, 11 звездички сме вече. Сега ще бъдеш наказан. Леонина, че ни убиваш. Сиреняк майка. Сега буквално не съм направил нищо. Това защо буквално толкова ми е лага. 19... Не, 18 на 19 не е бат на един кил не сме. Добре, Хайпер Чардж. Кот, браво бе! Дъкли са 53. Може би 2 победи би трябвало да стигат. Добре, така спаваме Едгара, някой да ми го вземе. Кръч вземе и Митик Сардора, така че може да ни даде някой герой, че няма се наистина, защото Микос Хайпер Чардж, защото наистина по принцип не ми дава много неща от Стардор, се надявам да ми даде епик герой от Митика или Митик герой. Супер рерите ги имам, а пък рер няма как да се спадна от Митика. Рерите ги имам, да. What? Не, лаги ми толкова тежко. Разбирам защо ми накъсва така. Ой, добре, моля те. Вико! Хайпърка! Не. Тут Митик Сардор може да ми даде нещо богати. Днес вече ми даде и от него им се паднаха 200. Това е коинг. Сега аз си мислех, че е истински. Добре, те по него. Играта ми лаги по невероятен начин. Обаче то си обикаля най-спокойно. И ес! Само не знам как.
хекър чакаш. Това е като супер. Не, лът. Не, бат, аз не знам какво да правя. Аз не знам какво да правя. Наистина. Реално това е парката тук. И това е за. Всичко е по средата. Виж. Защо ми бъде така? 40 точки. Какво ще ми даде са? Баунти. Абе не е лекало YouTube. Трябва да го проверя може струкото. Вети Power Dynamite. Аре да е. Да, тук видео си и слава това као. Е някакъв не е. Браво! Браво! Ой, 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 ой. Амор. Не, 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 не. Шест. Е така. Ай. Майко. Не. Ужас просто. Ако не прави килочето, само да ви окраси кило. И щом работи, няма лош. Та игра само 7 на 6. Аре бе, Емс! Защо Емс? Какво правя? Та бот ли играе вместо нея? Да, явно. Да, бот играе вместо. Щом се спира. 13 на 8 сме. Майко, как им прескочих този удар? Леле, изко забавно место. Не. Yes! Майко! Такова, но направих кил в последната секунда. 2832 точки. Съвсем близо сме до голд.